Здравейте, аз съм Ева Мария, ще ви разкажа за историята за доброто. Аз се качих с мама в автобусчето, видях една баба, дето с бастун дойде и ние отстъпихме мястото. Браво, да седне тя. А Да бабата седне. как реагира? Зарадва ли се? Да, Разбира се. Благодари ли ти за тази добрина? да. Браво. Добре. Здрасти, аз съм Амир от първи клас. Моята история ще бъде за доброто. Един ден бяхме в Казанлък с мама, имаше един беден човек и аз имах джунер и с Аба Зайнепка ходихме и спряха на някакъв магазин и аз казвах на мама: мамо, дай ми парички да дам на бедния човек, и тя ми каза малко по-после и аз дори от мъчност се разревах. Защо се разплака? Защото ти стана мъчно, че ти имаш джуниор, а той? Няма. А той няма и гладува. Право. В крайна сметка успя ли да му дадеш малко парички, да му помогне? Да, мама ми. Браво. Ето, това е една история хубава. Добре, благодаря. Здрасти, аз съм Милен от първи клас и ще ви разкажа история за доброто. Един път баба ми се обади и ме извика да работим и трябваше да хвърля колички, но я боляха много краката и аз взех количките и ги карах на сметището да ги разтоварвам, а пък тя си почина. Браво. И по този начин помогна на баба. И много обичаш баба, нали? Да. Чудесно. Да, бабите са специални. Благодаря ти. Това е история за доброто към нашите близки. Аз съм Берто от село Качани, съм от първи клас. Сега се разкажа една история. Карахме с един мой приятел моторите горе на барата или на могилата и моят приятел падна от мотора и аз се фърлих да го спася. Как го спаси? Как му помогна? Изкочих от мотора и го дигнах. Браво. Това е история за доброто. Здравейте! Аз се казвам Емре и съм от първи клас и сега ще ви разкажа историята за един човек, дете помогнал на медузите. Човека се разхождал по плажа и по едно време е видял, че има много медузи извън плажа. И след това е взел една кофа и ги е сложил вътре в кофата. И след като ги сложи в кофата, отиде в морето да ги сложи наново и да могат да живеят. Браво. А ти къде я гледа тази история? На телефона. По телефона. Тоест, този човек е направил добро за Медузите. медузите. Добре. Здравейте, аз съм Алиса от първи клас и ще ви разкажа за едно болно дете от нашето училище. Какво му има, Мелиска? Ами, трудно му е да ходи и да говори. И ти как му помагаш? Нося му чанчичката, качваме се по стълбите или пък му подавам ръка да си играем. Чудесно. А той как се отнася към теб? Ами с прегръдка и усмивка. Големи приятели ли сте? Да. Чудесно. Това е една страхотна история за доброто, да помагаме на другите. Благодаря. Аз съм Мила Спасова от първи клас. Каква история за доброто ще разкажеш? И аз съм гледала една жена, дето си носи чантата и едно по-голямо куче взима чантата на жената и я дава под колата, защото там има едно малко по-малко куче и там е заседнало и жената го взима и го спасява. да. Тоест, кученцето е помогнало на другото кученце да бъде спасено. Да. И жената също е направила добро. Това те впечатли? Да. Добре, благодаря. Аз съм Антони Василев и ще разкажа история за кученце. Един път ние купихме на кученце бездомно легло, кучешка храна и кучешка вода и
то беше на нашото кафене и стоеше и се лягаше рано в 10 часа и Беше ваш приятел, нали? беше наш приятел. И вие си го отгледахте? Да, ние го пратихме в Австралия. Така ли? Там някой се грижи за него? Да. Браво. Добре, това е едно добро. Здравейте, аз съм Ганчева от първи клас и днес ще разкажа историята за едни малки котенца, където една комшийка се отила на работа и такова ние хранихме котенцетата и едни малки котенца. Тоест, докато тя ходи на работа, вие помагахте, за да ги храните, така ли? Да, те отгладнеят малки. Точно така, защото са малки и да не огладнят. Браво. Добре, благодаря. Здравейте, аз съм Никол и днес ще разкажа историята ми За доброто. за доброто. Така. И когато ходих на морето, се разхождах около плажа. След това видях някакъв човек да носи едно щъркилче, където има наранено крило. Щъркилче ли беше? Или гларосче? Чак гларосче. Или чайка? Беше гларосче. Но беше страх. Май му давахме храна, май си това си спомням. Ама той ни хапеше, ние опитвахме да му направим добро. И се получи. Оправи ли се гларосчето? Май се оправил вече. Браво. Добре, благодаря.